Нещо изключително важно, което трябва да знаят хората. Ние не само сме електромагнитни същности, ние сме електромагнитни излъчватели и приематели. Когато осъзнаят, че те са електрически създания, те ще започнат да търсят начин, по който да повишат това електричество в тяхното тяло. Това е жизнената енергия. Как може да бъде активирана епифизата? Така. Как? Откъде идва цялата тази енергия? Както казах, етир е като забранена зона за науката, така че аз ще се спра до Слънцето. Кои сме ние? Наистина, просто физически същества или нещо по-дълбоко. Оказва се, че дълбоко в нас се крие изключителна тайна, скрита сила, която древни цивилизации като египтяните са използвали. Епифизата като врата към невидимия енергоинформационен потенциал. Научните изследвания разкриват ясната връзка между нашите тела и енергийните системи, разкривайки динамично взаимодействие между биополетата, клетъчната енергетика и основните закони на физиката. Изследователи от институции като Станфордският университет и института Макс Планк доказаха съществуването на биополета, които проникват в телата ни, влияят върху нашето здраве, благополучие и дори взаимодействията ни с реалността около нас. Осъзнаваме ли истинските си възможности? Предстои да разберем. Кои сме ние? Един от вечно задаваните въпроси от зората на човешката цивилизация. Днес за пореден път, в пореден опит ще се опитаме да разгадаем тази мистерия. На гости ние, доктор Караславова. Добре дошли в студиото на изследователи на реалността. За нас е чест и удоволствие. Добре заварен. За мен също. Преди да започнем, ние си говорихме няколко основни неща. По ваша молба, вие споделихте, че искате да започнем от там, какво представляваме ние. Това е един наистина много прост на пръв поглед въпрос, но също така съдържа в себе си, може би, много истина. Нашата същност е електробиологична. Съвременната медицина акцентира основно върху биохимичната ни структура, но всъщност ние сме електробиологични същества. Живота започва с така наречената цинкова експлозия, т.е. светлина, която се отделя по време на оплождането на яйцеклетката от сперматозоида и завършва с спиране на нашата сърдечна дейност. Когато сме в медицински условия, обикновено се опитват чрез подаване на електричество с дефибрилатора да не възвърнат към живота. Тоест, живота започва като светлина и завършва като има или няма биоелектрична активност. Всички наши функции се измерват чрез електромагнитния инструментариум. Необходимо медицината да започне да акцентира изцяло върху електробиологичната ни същност и оттам нататък нещата ще бъдат съответно поставени като на по-различна основа за всички. Основно има няколко генератори на електрическа енергия в нашето тяло. Основните са сърдечната дейност. Това е с най-голям процент принос за нашата електрическа активност, мозъчната дейност и петте сетива. Всяка една клетка е изградена от молекули и атоми. Всеки атом, от който сме изградени, е всъщност електромагнетична активност, която се създава от движението на електроните около ядрото. Това е най-малката част. Молекулите съответно са изградени от различни атоми, които също извършват движение. Тоест, извършва се движение, което на базата на механично, т.е. на вибрационно движение и на роторно движение, също създава електромагнитно поле около себе си. Но това е на микрониво. На макрониво
можем да се насочим и акцентираме основно върху нервната система. И по-специално върху централна нервна система, която разпраща електрически импулси в резултат на нашата мозъчна дейност към периферията на нашето тяло. Само че това всички го знаем. Това, което не сме го анализирали достатъчно, е как се съчетава електричната активност на сърцето с мозъчната дейност. Има преплитане на определени вид електромагнитни честоти в нашето тяло и те формират нашия електромагнитен образ, или смисъл нашата същност. Там, където има засичане в обратен паралел, сърцето изтласква нагоре кръв, мозъчната дейност сваля надолу електромагнитни импулси, се получава едно пресрещане на тези два вида биоелектрични активности. Живота съществува само ако имаме събиране и срещане на биоелектрична активност. Например, фотоните, знаем слънчевата енергия, какво е? Електромагнитна вълна. Така, тази електромагнитна вълна се разпространява общо взето като успореден лъч към Земята. Ако не се срещнат тези електромагнитни лъчи с нещо, имам предвид Земята, те няма да дадат живот. Разбирате ли? Тоест, ние съществуваме благодарение на преплитането на тези електромагнитни течения в нашето тяло или лъчения. Това, което ни споделяте, можем да си направим извода, че навсякъде около нас има електромагнитни полета, следователно ние сме енергия. Това вече е абсолютен научен факт. Да. Нещо изключително важно, което трябва да знаят хората. Ние не само сме електромагнитни същности, ние сме електромагнитни излъчватели и приематели. И приемници. А защо го казвам това? Защото когато човек знае, че той излъчва с различни честоти електромагнитни лъчения, и те не са само електромагнитни, те са и оптични, и в топлинни излъчвания, но някои от тези има и радиоизлъчвания. Тоест, мисълта нашата, която генерираме, и представлява електромагнитна функция, електромагнитна дейност. Тази мисъл е в състояние заради това, че ние сме електропредаватели, да бъде предадена на огромно разстояние. Затова, когато казваме, че всички сме едно, това е така, защото всъщност ние като електропредаватели можем и електроприематели да се свързваме на биоелектрично ниво. Друго важно нещо, което трябва да знаем за нас, е, че в нашите тела съществува свещена геометрична квантова проекция. Например, както казах, ако няма кръстосване и преплитане на енергии, няма да има живот. Значи, нашия слухов апарат, нашия зрителен апарат, нашия вкусов апарат, движението ни, всичко тези функции и дейности се реализират благодарение на преплитане. И най-вече образуване на осморки. Значи, осмицата като свещен символ е заложена в нашите тела на изключително много, в изключително много геометрични аспекти. Това преплитане например, ако имаме инсулт в дясно, лявата половина се парализира. Не можем да я движим и не можем да чувстваме. Тоест енергията преплита, започва примерно тук, преплита се и се връща през мозъка, се връща обратно. Част от зрителния ни тракт също се преплита и отива до кората и ни дава информация какво виждаме. Друго нещо, което е много важно, имам прави ъгли. Ако тези прави ъгли, например, биват нарушени и те имат много дълбок смисъл, който на този етап не е необходимо да
да бъде споделен, но настъпват изключително тежки увреждания в тялото. Давам пример. Най-важната функция на един човек е да създаде поколение. Нали, освен да създаде нещо, нали, и да остави на другите. Да. Влагалището и матката на жената са под прав ъгъл. Този прав ъгъл, ако бъде нарушен с няколко градуса, спира да има нормален цикъл жената и съответно много трудно забременява. Само една скоба, ако позволите. Да. Какво е редно да се направи, за да не се подменя ъгъла, за да се запази прав? За зрителите, които имат интерес. Начинът ни на живот не определя това ние да стоим постоянно седнали. Сега ще обясня защо е важно да има правилни геометрични фигури, които са заложени, когато сме здрави, нали, как се променят с времето. Гръбначният стълб представлява, ако го погледнем, една половина от осморката. Нали виждате? Половината от тази осморка позволява електромагнитните вълни от генериране в мозъка да вървят спокойно по начина, по който те могат да функционират. Те вървят като вълни. Да. Така. А защо вървят като вълни? Защо? Фотоните защо имат вълново движение? Защото етера е вълна. И съответно те са толкова леки, казват, че са без маса, но не е верно. С маса са фотоните. Ние просто нямаме оръдия, с които да ги измерим. Да, давам за пример. Всяка година, благодарение на фотоните, които идват от Слънцето, на Земята се изгражда чрез водата и чрез въглеродния двуокис 10 на 11 тона биологична маса. Това мислите, че може да бъде изградено, ако не е материална частица и тя не тежи. Тези тонове как се изграждат? Да. Връщаме се сега на тази функция. Значи, ако тази осморка, половинка от осмица, бъде по някакъв начин компрометирана, т.е. няма тази вълнова структура. Да. Например, от седение ние получаваме гърбица тук и се получава, да го наречем един остър ъгъл. Да. Нали, причупва се тук възможността да минава енергията като вълна. Или пък тук, нали, където се инервират тазовите органи, има пред за матка и за влагалище при жените, например, причупва се тази вълна и справя се. Дори, нали, сакрума отива напред. Така, енергията, която се генерира от тук, при причупване, подгърване на човек от това, че стоим винаги така, се връща обратно. Тя не може да продължи надолу. И цялото ни тяло остава с изключително малко енергия. Ако обаче ние от начина на живот изправим и това, нали, лордоза се нарича, изправим и тази извивка на осморката, ние ще прекъснем тук електричеството. Тоест, за да функционира енергията нормално в тялото, съответно трябва да имаме такъв тип половин осморка, гръбначен стълб да заема тази позиция. Това е нормалният начин. Не може да е права директно в никакъв случай. Вълната винаги? Да. Енергията е вълна. Чудесно. Така. По-нататък ще говорим за етера. Сега, какво става, когато нямаме биоелектричество в нашето тяло? Първоначално се опитвам да обясня малко повече от медицинска гледна точка нещата, за да преминем после към квантовия преход и въздействието на квантовите лъчения, новите електромагнитни лъчения върху нашата същност. Когато има малко електричество в нашите тела, започва тялото да се опитва да се набави биохимична енергия чрез храна, чрез витамини, добавки, напитки и така нататък. Да. И задържа и образува мазнини. Тоест, количеството енергия, която е необходима на тялото да съществува,
е една. Въпросът е как ще я набавим. От биоелектрична енергия или биомеханична енергия. Когато имаме, например, още нещо за свещената геометрия в нашите тела. Връщам се, което е много важно. Мозъка генерира биоелектричество. Защото това не е функцията. Така, първия и втория прешлен имат, втория прешлен има един израстък, казва се аксис. Този аксис трябва да бъде в определена позиция, когато главата не е така. Аксиса е успореден на гръбначния стълб. Леко навеждане, съвсем леко навеждане, аксиса започва да притиска и да върви така, че ни притиска гръбначния стълб и част от продолговатия мозък, където е центъра на дишането и на равновесието. Дишането и не само на равновесието, на сърдечната дейност. И дишането и сърдечната дейност създават електричество. Тоест, това изместване напред, леко, автоматично лишава тялото ни от биоелектрична активност. Защо е много опасно децата, например, да носят тежки чанти? И колко е изключително вредно това за целия организъм в живота му там нататък. Тежкото кара децата да се навеждат напред, измества се аксиса по неблагоприятен начин, т.е. зъба на втория шен прешен, образува се гърбица на децата. Децата де-факто остават двойно причупени, двойно ограничени от към енергия. Затова всички наблюдаваме, нали, как децата стават, нали, все по-слабо физически активни. Какво е решението на това цялото нещо, което ни споделяте? От гледна точка на нормалния, обикновен човек, който си живее живота и си казва, аз ще си стоя както ми е удобно. Най-важното е човек да разбере откъде идва проблема. Когато разберем проблема откъде идва, той е на 90% решен. Хората трябва да осъзнаят, че те са електрически, повече електрически създания, отколкото биологически и биохимически. Когато осъзнаят, че те са електрически създания, те ще започнат да търсят начин, по който да повишат това електричество в тяхното тяло. Това е жизнената енергия. Значи тази жизнена енергия определя дали и колко ще бъдем здрави и дали ще бъдем живи. Тоест, нали, биоелектричната енергия. Отъждествявам ги, въпреки че не са точно отъждествяеми в момента, но за по-лесно възприемане. Ако осъзнаем, че ние всъщност зависим от количеството биоелектричество в нашето тяло, ние ще започнем да търсим начини как да го увеличаваме, а няма да търсим начини как да вземем всякакви биохимични добавки, витамини, минерали и така нататък, нали, за да се набавим енергия. Тоест, вие ни казвате, че ние по презумпция като същности можем да имаме целият капацитет съвсем нормално и естествено да си го генерираме без нуждата от други материални физически добавки. Не мога да не ви попитам един такъв въпрос. Откъде идва цялата тази енергия? Както казах, етир е като забранена зона за науката, така че аз ще се спра до Слънцето. След време ще направя, може би, някое предаване какво представлява Слънцето. Защото Слънцето няма нищо общо с това, което се обяснява, нали, официално. Така. Цялата енергия, която идва в нашите тела, е енергията на фотоните. Фотоните, които идват от Слънцето, как можем да ги видим в човешкия организъм, как действат? Айнщайн 1905 година получава Нобелова награда за фотоелектричния ефект. Само че нещата се потулват до фотоелектричен ефект за нематериалната среда. Нищо подобно. И за материалната, т.е. и за биологичната среда, нали, като нас, т.е. те го основно го развиват в нежива материя. Има предвид за фотоволтаици и така нататък, и за фотосинтеза.
аз нали, сега ще поговоря за фотоелектричния ефект в човешкия организъм. На фотоните. Да. Как приемаме фотони? Чрез меланина. Всички имаме еднакъв брой меланоцити, клетки, които произвеждат меланин. Той на нас какво ни е обяснявано? Меланина предпазва от слънчевите лъчи. Не предпазва, той ги улавя. Той ги улавя, складира ги и ги съхранява. Тоест като магнит. Да. Резервоар. Тоест, давам веднага за пример. Хората, които са с тъмна кожа, да вземем, нали, афроамериканци, примерно, и хората, които са с белите кожи. Тези, които са с тъмна кожа, знаем всички, че са много по-силни, много по-издръжливи, а белите хора са по-слаби, по-болнави, без енергия. Това се дължи на биоелектричеството, което се освобождава от меланина. А как се освобождава този меланин, нали, това електричество от меланина? Основно по време на сън. От епифизата, която се разширява, се отделя мелатонин, който е в много близка позиция до субстанция нигра, която отговаря за движението и за координацията. Ако тя бъде разрушена, тя е само от меланин изградена, основно от меланин. Ако тя бъде разрушена, се получава Паркинсон и, нали, това треперене и некоординиране на движението. Но меланин има в всяка една структура на нашия мозък. Нали, някъде просто по-голямо количество, нали, струпано. Та иска да кажа, че когато спим, всъщност пусковия механизъм на епифизата специално за мелатонина и нейното разширяване, физическо разширяване, дава възможност да се активира меланина в субстанция нигра, както да се активира меланина в цялото тяло. И това ние сме наспани, когато спим дълбоко. Нали, и се чувстваме бодри. Всъщност ние по време на сън де-факто освобождаваме част от нашия биоелектричен потенциал. Това нещо с времето, знаете, че примерно когато добием тен, съответно след време тена избледнява. Тоест, количеството, нали, на меланина и на нашата биоелектрична енергия от там намаля. Възможно ли е всичко това, което ни споделяте днес, да не е ново, а да е много древно? Естествено. Специално за епифизата в Древен Египет, те много добре са познавали тази част, дори да не са я наричали по този начин. И след като сме съгласни, че тя се разширява, когато ние сме в състояние на сън, какво прави тя точно? С какво работи, за да може да се разширява? Какво означава всичко за нас като същности? Опознали ли сме достатъчно тази част? И не е ли редно да я опознаем? Официалната медицина епифизата свежда до някаква, как да кажа, незначителна роля. Неофициално, нали... Тук всичко е неофициално. Фантазираме си свободно. Тя е, всъщност, всички знаем, нали, които търсим истината. Това е така наречено трето око. Това е възможност да се свързваме с етера и да получаваме информация от така наречените кашови записи. Епифизата вътре има кристали, които са калциеви кристали, и напоследък чувам нещо декалцифициране и така нататък на епифизата. Това е мое мнение, не трябва да бъде калцифицирана, защото всъщност калциевите кристали правят това причупване на светлината и съответно модулиране на биоелектричната активност. Защо, например, давам пример колко е важно да има такова пречупване на тези калциеви кристали? Диаманта. А защо е ценен? Защото когато го погледнем, той пречупва светлината на всички възможни цветове, които познаваме. Това цветово насищане на окото, което е един от основните приемници на биоелектричество, зарежда тялото
и епифизата с енергия, която няма аналог. Тоест, епифизата като възможност да осъществява връзка. Защо, например, хората, които са слепи, често развиват паранормални възможности и започват да стават ясновидци и така нататък. Нали? Точно защото тя се активира. Тоест, организма има компенсаторни механизми и прави така, че епифизата започва да нараства като обем спрямо останалите хора. Когато тя се свърже с този един енергиен информационен поток, съответно, ние ставаме хора, които, как да кажа, за нас няма никакви тайни. И в правилното време, в правилния момент получаваме абсолютно информация за това, което е необходимо да направим. Значи, много от изследванията, от откритията са направени по време на сън. Малко хора ги споделят от учените тези неща, защото те смятат, че съня е състояние, в което човек е безпомощен, той не трябва да се напряга, да се мъчи и така нататък. Нищо подобно. Всички открития, ценни, се правят в абсолютно спокойствие, отпуснато състояние, пулсано състояние. Аз, например, работя в среда, която е абсолютно изолирана от максимално от външни въздействия и вечер правя най-добрите си научни открития, които нещо, което го правя вече близо 20 години. Мисля, че Менделеев сънува периодичната таблица с елементите, Айнщайн, теория на относителността. Казвам, не всички споделят. Да. Знаете ли, например, Никола Тесла какво е правил? Значи, когато е имал някакъв проблем неразрешим, стоят група там учени, разискват нещо и той казва, добре, това в момента не можем да го разрешим. Изчакайте малко, отделя се, сяда на един стол, просто се отпуска, активира се епифизата и получава информация. Как може да бъде активирана епифизата? Как? Така, значи, първото най-важно нещо е да искаме да направим нещо, което е ценно за много хора. Този импулс, който се получава от сърцето и директно нагоре се изстрелва, когато разширим нашата дейност на сърдечната чакра чрез любов, активира връзката нагоре прави изключително силна връзка нагоре с епифизата и с горните чакри. Тоест, епифизата не може да бъде активирана, ако човек не изпитва обич или любов. Не говоря такава егоистична любов, да чувство за притежание, и така нататък. А говоря за безкористно чувство. И колкото е по-голяма любовта, която изпитвате към околните, толкова по-голямо ще бъде функцията ви на епифизата. Ето къде се преплитат и човешките ни естествени качества с науката. Той всичко опира отново до любовта, само че безкористната, безусловната любов, тази, която наистина е чиста в името на много повече хора от нас самите. Да. Значи, следната зависимост мога да кажа. Каква е тя? Любовта, която изпитвате към другите и жертвоготовността, на която сте готови, ще ви даде силата на епифизата, силата да овладеете и концентрирате свръхспособности. Тоест, това е начин да се свързваме с етера. Нали? И път е... безкрайен. Това е път. Това е пътя. Ако, понеже с вас е доста интересно и ще си говорим със сигурност отново, но в рамките на днешното предаване, ако има едно нещо, което бихте желали да споменете и да кажете като послание на аудиторията, да дори на цялото човечество,
какво бихте им казали? Ние сме изградени от светлина. Светлина впрегната в нашите тела. Да обясня ли всъщност? Обяснете, моля. Да, защото това много пъти е казано, но искам да го обясня по малко по-научен начин. Прекрасно. Така. Атома е електроните, които обикалят в различни орбити около него. Да. Когато един електрон мине получи енергия, той минава на по-високо ниво. Получава енергия, т.е. той гълта един фотон. Когато минава на по-ниско ниво, той излъчва един фотон. Разбирате ли? Всъщност електрона може в известен смисъл да се отъждестви с фотона. А ние функционираме благодарение на действието на електроните. Тоест, тока, който върви и процесите, които се осъществяват, е в резултат на прехода на електроните от едно състояние в друго. Ние сме както приемащи същества, така и отдаващи същества. Тоест, излъчването, което има един човек в околното пространство, просто нямаме много уреди да излъчим, но ние излъчваме светлина, ние излъчваме електромагнетизъм, ние излъчваме радиочестоти. Нали? Това са топлината, всичко го знаем, нали? Инфрачервеното излъчване и така нататък. Това излъчване ни дава възможност, в зависимост от нашата вътрешна енергия, която е тук, нали, съсредоточена, не е тук толкова, тази е много по-малка, да, повече сърцето, тя ни дава възможността ние да модулираме околната среда. Разбирате ли колко е важно това нещо? Защото всичко е електромагнитни лъчения. Всичко е енергия. И ние изследваме реалността чрез тази енергия, като имаме възможността дори да я променяме. Абсолютно. Поклони, благодаря за това ваше участие. Здравейте! Благодаря ви, че бяхте с нас. Ето тук ще може да гледате следващият епизод на Изследователя на реалността, а ето тук е целият плейлист, който през тази година ще бъде запълван с изключителни гости. Тук може да натиснете, за да се абонирате, и приятно изследване. Света на непознатото.